Този е упорит. добра вечеря. Да. Красив огнобол, нали? Чочо, червено и жълто трябва да свети, нали? Да, да. Ето. Е, тук вече 2 килограмчета ги направи. Да, бе, то виж как ти жервени ти такова. Пускай го да не е. Айде. Мале е огромен, е много е красив. Стой там. Е, добре, върна се при тебе, Андрей. Ами органи се нарича. Е, виж човека, да. Благодари му, Чочо. Каждый нога, один нервиш. Понимаю. Ето му е турбичката с това. Да. Да, тя е мъничка. Мастило, мастило. Сега си ми е. Вие сте по. Готова ли е? Марти, по-далеко, миличък. Да, съм. А не, това е на Андрей хавлията. Да, това е наша хавлия. Thank you. О, много ядене ще има. Застръв, Чочо, нали? Застръв ги така лош. Малко осъмо ли е? Да. Много голямо.